ден! Добър да е денят, както се казва. Отново сме с дъх на градина. Сега ще правим една настилка в двора, която ще е от павета, унипавета. Нека да ви обясня за технологията преди това. Идеята е да се сложи отдолу пясък, след това павето и между павенцата пясък. Това е технологията по учебниците. Ние, разбира се, малко ще я придобрим по-български. Отдолу ще си сложим, разбира се, за подложка филц, който ще е трамбован, заварена мрежа за армиране и за маска. Фактически за маска ни ще бъде армирана, за да има якост и здравина, не да стане тих бил Дунав се вълнува, както обича да казвам нашия майстор. Идеята на реденето по нашата технология каква е? Слагаме си за маска отдолу. Нали, след армировката си слагаме за маската. Слагаме павето. Причукваме го. Ето това е ниско. Ще сложим още малко. Разбира се, аз сега ви го показвам само за филмчето. Използват се конци за да ти дават общото ниво. Нивелира е много важен инструмент. Там е мастара. Всичко си се прави, защото да не се получават локти. Това са подробности на клоните, за да се отводнява водата. След което, като залепиме всички камъни, имаме малко пясък. Слагаме го върху паметата с метлата наляво надясно. Си влиза в фугите. Нали, с бордюрите сме си направили точната трасировка. Едно по едно нещата стават.